Здравейте, аз съм Адриан Беличинов и днес с мен са Ивайло Шапчев. Здравейте. И Боян Петров. Здравейте. За да говорим по темата за 3D принтерите. Е, момчета, какво мислите за 3D принтерите и използвате им в света в момента? Аз това, доколкото видях наши 3D принтер, на мен ми хареса много. Видях и няколко неща, които ние лично... които Адриан лично беше направил и доста ми хареса като изработка. Не знам много като по света какво се прави с 3D принтери. Знам, че органи се смятат, се планира в бъдеще да се принтират, което предполагам ще бъде доста полезно. Аз лично за първи път виждам 3D принтер и като цяло много ми харесва идеята едновременно от страна на, че може да е забавление, ако искаш да си направиш нещо, просто да си го принтираш, може да си правиш разни фигурки или глупости, с които да си играеш, също можеш и да си правиш малки части, които ти трябват. Също съм чувал за принтирането на органи, не знам дали съществува или е само идея. И като цяло смятам, че 3D принтирането е много интересна и нова сфера. Така е, наистина е доста интересна и нова, но в момента има проблема, че тя 3D принтерите като цяло не са особено достъпни и много малко хора ги имат. Според вас, в бъдеще това ще се промени ли? Ще ги имат ли повече хора? Лично аз смятам, че да, колкото по-напреднала става технологията, толкова повече стари модели на принтери стават по... на 3D принтери стават по... по-ефтини, така хората ще могат да си ги позволяват все по-често и повече. И да, сигурно ще се разпространи в бъдеще, според мен. Ще се разпространят в бъдеще, според мен, 3D принтерите. Аз съм съгласен, бъдещето на всяка технология, след като се появи, след време да се популяризира, упрости и да стане масова. Да, според мен сте абсолютно прави, пък имайки преди колко полезно може да стане това за света. Примерно, последно четох, че в момента се 3D принтират коли, или поне това е новия проект. И ако наистина се развива точно технологията, може да принтира не само с пластмаса, а и с други материали. Примерно, наскоро видях принтер, който може да принтира с порцелан и да принтира всякакви видове съдове. Или, предполагам, скоро време може и вече да има, ще се правят принтери, които принтират с метал. Според вас ще стигне ли до такава степен, че ще може да принтира с абсолютно всеки един материал, който се използва в промишлеността? Според мен, да, ще стигне, може би, със сигурност даже ще бъдат прекалено скъпи за си пазат повечето хора, което, нали, обсъдихме, че в момента е малък проблем. Но да, аз смятам лично, че ще се постигне тази цел. Ами, това звучи като невероятна възможност, но не мога да си представя, поне за сега технологията ни не е открила начин да... въобще да се развиват такива температури, че да могат толкова свободно да се леят някои от материалите, които използваме. Да, това наистина е голям проблем и предполагам, ако се реши наистина, ще стане доста по-лесно. А мислите ли, че както в момента стана популярно, освен да се 3D принтира и да се 3D чертае, мислите ли, че това ще стане и като изкуство 3D принтирането и се правят произведения на изкуство с него? Аз лично смятам, че 3D принтерите по-скоро ще се използват в медицинската сфера, където трябва да се принтират повече органи по-недостъпни неща. В смисъл, че 3D принтерите са невероятна възможност, която според мен лично ще се използва за по-важни световни неща. Да го кажем така. По мое мнение, самия 3D принтинг няма да е изкуство, но самото 3D чертане може да се превърне. 3D принтирането ще е само начин да се изобрази, но няма да е ново изкуство, защото ще е много близо до рисуването и скулптирането като концепция. Да, това наистина е интересно и съм абсолютно съгласен. А според вас, както виждате, в момента нашето училище има 3D принтер и ако повече хора се почват да се учат на него, според вас 3D принтерите по някое време ще получат ли полза в обучението и ученето в училищата? За сега
не виждам как може да стане това. Освен ако не се принтират някакви по-малки неща за, примерно, за лабораторията ни, където сигурно ще ни послужат за обучение. Да, но примерно. Освен това не виждам какво друго може да се направи. Аз за сега не мога да си представя как би проработило. 3D принтирането може да стане много добър пример за персонален проект, с каквито нашето училище се занимава. Но само по себе си може да е... може да бъде просто полезно извънкласно занимание или да... или да показва на учениците света на 3D чертането. Но като цяло не мога да си го представя много обвързано с ученето. Да, това е също интересно. Мислите ли, че цялото това интегриране и ползата в промишлеността на 3D принтерите ще доведе до нещо хубаво или до нещо лошо в крайна сметка? Да сме честни, ще доведе до хубави неща, докато не се стигне до използването им в правенето на оръжие, което малко наистина е притеснително, но ако не се стигне до правене на оръжие с 3D принтирането, мисля, че ще доведе до доста добри неща. Аз съм съгласен за това за оръжията. Виждал съм видеа в YouTube. Реално 3D принтера е много добра възможност, ако имаш схемите, да принтираш отделните части на пистолет, който после сам да сглобиш. Но като цяло смятам, че ще, много ще допринесе, защото добро 3D принтиране ще отстрани много повече от човешкия труд и същото време ще увеличи скоростта. За сега още технологията не е достатъчно развита, но определено вярвам, че развитието ще е много полезно за обществото. Да, и аз съм съгласен, но за съжаление, според мен лично, гледайки как мислят хората, много голям шанс има принтерите да се използват в производството на оръжия и според мен това ще се случи неизбежно. Особено като започнат да се принтират по-здрави и по-надежни материали с по-големи принтери. А мислите ли, че принтерите и този вид производство на каквото и да е, ще бъде най-високата точка ултиматния начин за хората да си произвеждат предметите, или ще има още стъпки след това, които са още по-съвършени? Ами, аз лично смятам, че освен принтирането, принтирането може би е една от най-високите стъпки, но освен принтирането, може би клонирането, ако някакси успеем да си имам там, е малко по-лесно и ще ни улесни още повече даже. Това е доста интересно за идеята за клониране на материали, защото това реално е още по-бързо, пък дава същия резултат. Лично аз винаги съм обичал да вярвам в научната фантастика и идеите, че някой ден просто ще има машина, в която просто набираш някакъв код и тя генерира всяко нещо, което поискаш. Като има достъп само до началните суровини. Да, това наистина е доста интересна следваща стъпка в човечеството и според мен не е толкова далече от истината. Ами с това имате ли още нещо да добавите като интересни теми, за които искате да говорите? Нещо, което ви интересува? Ами, по принцип никога не съм бил навътре в тази тема, но знам, че 3D принтерите също имат, не знам доколко голямо, но имат участие в произвеждането на бижута и знам, че много дамски аксесуари се произвеждат така. И предполагам, че с бъдещето, когато могат да се обработват повече материали, сигурно ще се произвеждат часовници, обеци, пръстени на 3D принтери. Да, това също съм почти сигурен, че ще се случи даже в не толкова далечното бъдеще. А според вас това 3D принтиране на бижута ще се отрази ли някакси на цената на тези бижута или цената ще стане същата? Според мен лично 3D принтирането на бижута, цената им ще намалее, когато това се случи. Разбира се, зависи от какъв материал се правят, но ако се правят същите материали като сега, самия факт, че ще се правят толкова по-лесно и няма да изисква човек и ще изисква много малко хора да ги правят,
ще намали цената им, даже според мен, няколко пъти. Да, я съм напълно съгласен ти, Бо. Аз съм съгласен с тази идея. Може да се намеси фактора, че когато говорим за бюджета известни марки, цената не е толкова до производството, колкото до марката сама по себе си. Но да, определено ще улесни производството. Да, това е интересно. Мислите ли, че някой ден ще се създаде, да го кажем, то даже няма да е принтер, а машина, която да може тотално да изменя химичните елементи и структурата на химичните съединения, както са искали алхимиците в древността? Тук според мен преминаваме малко към фантастиката. Не вярвам, че може да съществува такава машина, или ако съществува, ще трябва да използва някакъв супер мощен източник, който за сега не мисля, че е познат на човечеството. Така че, ако съществува, което е според мен малко вероятно, ще трябва да сме направили много от сегашната ни точка, че да го достигнем. Аз мога да си представя такава машина, но реално, за да тя да е способна да прави такива неща, това на практика означава, че тя ще вземе нещо, ще го раздели на съставните му части, за да ги пренареди и сглоби. Което ми изглежда като реално осложняване на стъпките и ще е много по-просто да се сложат от начало различните части, за да ги създаде тя. Но е интересна идея. Добре, а обаче ако това, което иска да създаде, не е направено от същите елементи, това, което слагаш? Тогава не е възможно да се произведе. Да, и аз сега смятам. Добре, да се върнем малко назад. С всичките тези теми, доволни ли сте като цяло от прогреса, който се случва не като цяло в света, а в нашето училище специално? Да, аз от доста малко съм тук в това училище, така че виждам колко напредва като с оборудване. И последните години доста напреднахме с оборудване, сега имаме и 3D принтер и мисля, че доста бързо ще напреднем с съвременно оборудване, което е доста хубаво. На мен много ми харесва как се развива училището ни в тази посока. Първо, защото смятам, че е доста интересно извънкласно занимание. И второ, защото много ме впечатли идеята, че 3D принтер реално е на нас, учениците, и можем да боравим доста свободно с него, а не само на училището. И като цяло сме свободни в това, което принтираме и правим. И затова смятам, че е доста добро развитие. Да, и аз също много силно се надявам все повече и повече ученици да показват желание и да идват и да се учат да работят с него, защото ако много хора се научат и им стане интересно, не само може да помогне в personal projects и всякакви видове занимания, а може да се направи като цяло лек извън класен предмет, ако може така да се каже, клуб, да. И съм сигурен, че това не само ще е интересно и готино, а ще е много полезно, ако наистина бъдещето се развие до такава степен, че принтерите да са част от всекидневния живот, както са нормалните в момента. Ами, мисля с това да заключа нашата тема. Благодаря за участието, беше много приятно, надявам се, че ви хареса. Да, беше много хубаво, мерси, че ни покани. Определено. И добре, благодаря, довиждане. Довиждане.